Здравейте! В днешния майсторски клас ще ви покажа как се прави ей такова цвете, което може да послужи да бъде пришито към някакво плетиво, блузка и може към търлици отпред, който каквото приложение намери, за това ще го използва. За целта са нужни два вида прежда. Аз съм избрала от това, което имам на личност. Това е бежево, а това е бяло за средната част. Кука. И ножица, за да си отрязваме конците. Взимам бежевата прежда и изплитам 6 синджир бринки. Ето така правя първата бринка. Изтеглям. И изплитам 1, 2, 3, 4, 5, 6 синджер бринки и ги свързвам в кръгче, като влизам с куката в първата синджер бринка и изваждам. Сега плита 3 синджер бринки. Крайчето тук, което стърчи, ще го вплитам. И сега правя висок пълнеж с една намятка. Една синджер бринка. Пак висок пълнеж с една намятка. Такива трябва да са общо 12 в това кръгче, което се получи. Значи, един висок пълнеж с една намятка, една синджер бринка. Значи това цвете съм го плела един път, освен това, което ви показах. Много ми хареса. И реших да ви го покажа и на вас. Аз съм гледала майсторски клас на турска майсторка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. 11. Синджир. Две, четири, шест, осем, десет, единайсет. И още. Едно. Сега пак ги прибавя. Две, четири, шест, осем, десет, дванайсет. Сега, след като направих синджира, влизам в третата бримка от началото, която изплетахме и с залепена бримка го съединявам. Сега ще правим листенцата на цветето. Като изтеглям бримката,
намятам и влизам в първата арка, изтеглям, намятам, влизам, изтеглям, намятам, без да изплитам, изтеглям, намятам. 6 пъти трябва да се случи. Така, сега в следващата арка, следващата оформена дупчица, продължавам. 1, 2, 3, 4, 5. И 6. Така, ето тези, които се образуваха на куката, намятам и наведнъж ги завършвам. Една синджербримка и сега правя 1, 2, 3 синджербримки и влизам там, където втората арка. И изплитам. Изтеглям бримката. Намятам в следващата арка. 2. 3. 4. 5. 6. 6 в третата арка, сега в четвъртата, още 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ето нанизаха се 12 бримки и наведнъж ги сплитаме една синджер бримка. А сега 1, 2, 3 синджер бримки и слизаме в четвъртата арка. Ето така. Се получават цветенцата. Трябва да се положи общо 6 цветенца. Изтеглям бримката, намятам в следващата арка 6 такива изтегляни. 2, 3, 4, 5, 6 и още 6 в съседната. Намятам, влизам. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и ги изплитам наведнъж. Една синджер бримка, а от тук 1, 2, 3, за да слезем в арката, втората арка на това листенце. Ето тук. И изплетам една синджер бримка. Сега издърпвам бримката, намятам, влизам в съседната арка. Правя 6. 1, 2, такива изтеглени бримки. 3, 4,
пет, шест. Сега в съседната намятам, в съседната арка. Едно, две, три, четири, пет, шест. Ето ги. Намятаме. Ги сплитаме наведнъж. Една бринка. Една, две, три, за да слезем в арката. Втората арка на това листенце. Изплитаме. Нещо много широко стана. Сега изтегляме бримката, намятаме в следващата арка. Две, три, четири, пет, шест. Сега в следващата намятаме. Едно, две, три, четири, пет, шест. Намятаме. И изтегляме наведнъж. Една бринчица. Една, две, три, за да слезем в основата, както се казва. Във втората арка. Ето тук, където сме плели. Сега изтегляме бримката и правим последното листенце. Едно, две, три, четири, пет, шест. В съседното намятаме. Едно, две, три, четири, пет, шест. Ето ги, изтегляме ги наведнъж. И правим една бринка. Едно, две, три бринки. Слизаме долу и го закрепяме. Така. Ето станаха шесте листенца. И сега правим една синджер бринка, затягаме, изтегляме и отрязваме конеца. Бежевия конец не ни е необходим. Този стърчащ конец го прекарваме отзад, да го скрием.
И го отрязваме това, което стърчи. И тук малко стърчи конец, с който започнахме. Моята ножичка е доста тъпичка. Ето го цветето. Сега ще му правим. Ето това средното. Тичинки ли се казват, как се казват. Ето взимам белия цвят. Правя първата бринка. Ето затягам. И сплетам 3 синджер бринки. 1, 2, 3. Изтеглям бринката, намятам и във втората бринка влизам с куката, изтеглям, правим 6-7 изтегляния, 2, 3, 4, 5, 6. И сега намятаме и ги изтегляме наведнъж. И закрепваме се на бримчица. Изтегляме. Ето го. Елемента, който ни е нужен. Изтеглям. И отрязвам. Значи, понеже в началото не ви казах, тук трябва да е по-голям шкокончето, защото ще се вързва за цветето. Ето така слагаме го в средата. И тези кончета ги промушкваме с помощта на куката. Да минат от задната страна на цветето. Ето от едната страна и чакай да видя. И точно от противоположната страна другото конче. Ето, минаха отзад. Вързвам ги на възел. Един-два пъти, до три даже. Да е по-здраво. Ето какво се получи. А конците се отрязват. Ето крайния резултат. Ако ви е харесало моето предложение за цвет и апликация, слагайте лайк. Ако не ви е харесало, слагайте дислайк.
коментирайте и ставайте или станете абонат на YouTube канала ми. От тук нататък ще следват и други майсторски класове, и други видеа, които ми дойдат на ум и ги сметна за интересни на самата мен, като се надявам да бъдат интересни и на вас. И ще ви ги показвам. И така, до нови срещи!